до която едвам се добрахме. Още щом стъпихме там, хоризонтът изчезна. Тук е, тогава си казахме. Тук е, изпряхме и заличихме следите, преди да навлезем. Повече бяхме, все по-малко оставаме. Често изчезва по някой, но нали за това бяхме тръгнали. Най-напред с тези почивки, а после докатване, там да бяхме по тази празна, голяма земя от безмълвие. Всеки сам в своята тайна изчезва и ние не питаме де се е тяно. Всеки умира сам в себе си. Колко пъти умира? Още бродим там, още хора, но вече без сянка, още бродищи, но не оставящи дире. Три вървяхме по тази празна земя на миражи и един по един си избирахме място и мисия. Откъде сме дошли, сме забравили даже. А какви сме били, е опасно да мисли. Все по-малко оставаме, а не сме и очаквали инак. Инак все повече ставаме, а така и очаквахме. Ние сме двойни, тройни, четворни, петорни, каквито ни скимне в тази празна, голяма, безмълна земя, където оставаме. Thank you.
нужда от микрофона, аз имам... Възползвам се от приоритета, че стихотворенията, които сме изпратили дългите, ще ги четат актьорите преди всичко, съм си избрала нещо съвсем късичко, за да се представя. Или не, или обратното, което няма нужда от четене, от хартия. Напоследък, поначало ми се пишат колкото се може по-къси неща, понякога и по 2-3 дни само. И това не е от някаква леност или пък някакво пренебрежение към самото писане, а точно обратното. Виждам, че всичко може да се събере в много, много малко дни и да бъде по-наситено от другото говорене. Това е личен проблем и лична радост, така че стихотворението се казва „Сънувах се“. Сънувах се, жилава старица с неуместно утопични възгледи. За Йосифова ще изпълни актьорът Веселин Петров. Игра на ашици. Прекрасно. Игрите на ашици изискват ловкост и веселост. Хераклит от Ефес играл на ашици с децата на Ефес в храма на Артемида. Предполагам, че тя, доколкото я познавам, не е имала нищо против. Игрите на възрастните ставали опасни, мненията предубедени и незаслужаващи внимание. А онова, което заслужава, произлиза от несъгласие. Това написал същия Хераклит, обвиняван в неяснота нарочно и наречен тъмния. Мога ли да помоля за светлина между поезията? Благодаря. Поезия на Иван Цанев ще изпълни актьорът Иван Станчев. Сини корени в земята и алено стъбло в небето. Дърво сияйно. Ти умираш, ало не знаеш смърт какво е. Тъй пурпурен електрожен. В бръздите на небитието видях заселваш семенцата свои. Нощта аз роях звезди от теб, невръсния засята. Как възмъжа тъй за 2-3 мига, дете на кремък и желязо. Въздигаш се мълниеносно, пронизваш мрака на нощта, любовен порив свръща от омраза. По-пъргав и от мисъл пърхаш, под палещата ти плесница, под тайни страхове и сенки разбягват се в надпревара. Ти печени картофи си за вдовишките дечица и румен съучастник на хлебаря. Ще се погрея на дъха ти и просветлен ще си отида. Довиждане, не ме забрави. Бездомният си няма нищо, но ако му потрябва къща и от въглища ще я изида.
наричайки я в твоя чест огнище. Следва Иван Цанев. Добър вечер. Стиховете ми, които ще изпълнат нашите приятели актьорите, са от писания през 70-те и 80-те години. А аз искам да ви кажа сега едно стихотворение, което е написано през далечната 1963 година. Написано като студент първокурсник. И се казва Хамлет. Завесите са вече спуснати. Трупът лежи по всички сцени и бавно посъняват устните след безвъзвратното решение. Повярвате ли в края? Спите ли? Или по тежките клепачи на смъртно уморени зрители една безумна сянка крачи? Но той е жив. Бездарно лъжат проницалните актьори. Той още на света е длъжен и още трябва на историята. Он е оправдан и опошляван. Заставя го една тревога от троите да надживява и да върви към монолога. Не чувате ли стар и мъдър въпрос към ти с тези здания? Да бъда или да не бъда? И цялата земя е дания. Мога ли да помоля отново за светлина? Благодаря. Стихове на Калина Ковачева, която не е сред нас, тази вечер ще чете Марин Будаков. Баща ми е дете, което пие бира. Той нищо не чете и нищо не разбира. Така върви с каскет, с бастуни, с усмивка, с нищо не заед, завинаги в почивка. Не помни нищо вече, побоища, затвори, от всичко е далече, над всичко е отгоре, безгрижен веселяк и скандалджия кротък. Обичам го и пак, но не усещам болка. Живяхме без пари, сиромашки и несретно, и още в мен гори на детството портрета. Живяхме ден за ден и той ни бе икона. Добър и уморен, обикновен чиновник, с книги и с книжа, мечтател, с много рани. И как ли, как можа добър да си остане и в мен да засади объркана проклета в няколко бръзди по няколко цветчета. И ето го сега, в къщи, по тъсмата, по детски, с шега, в са весели децата, говори си пак сам, понякога се смее и може би, не знам, той в детството живее. И хитринки плете, и пакости неспирни. Баща ми е дете, което пие бира. Калина Ковачева. Поезия на Калина Ковачева ще изпълни актрисата Августина Калина Петкова. Да мине всичко. Само да сме живи. И болката, и радостта горчива, и вярата, неверието също. И злобата, и завистта ще свършат. Да мине всичко, нека да сме живи. Единствено това да ни опива, а другото пристига, заминава. Животът бърза, а човек остава. Ще мине всичко, нека да сме живи. Мъгла потечката до нас покрива и само вятър,
Вятър. Вятър. Дълбая към душите ни земята. Стои човек. Животът отминава. И той ще мине. Само да сме. Поезия на Александър Шурбанов ще изпълни актьорът Пламен Димов. Опасности! Птиците на летището са сериозна опасност. Една птица, попаднала в двигателя на реактивен самолет по време на излитането, може да убие 120 човека. Птиците на летището са, меко казано, нежелани. Нежелани са също. Нежелани са също. И дърветата, които могат да се изпречат на пътя на самолета, да го препънат и да го успепелят. Нежелани са всякакъв вид неравности на терена. Ручи, морени, марни валози, бурени хълмове, извори на белоногата. Усещате ли как желанието ни за полет все повече ни отделя от това, което сме били, и ни изправя сам сами пред огромната празнота на небето. Следва Александър Шурбанов. Добър вечер. Стихотворението се казва "В подножието на дървото". Дървото предоставя своя вертикален свят на всеки, който знае как да го достигне. Тук катерицата спокойно лющи зимните си лешници, тук сойката оглежда подопечните си територии, тук детството ми се катери босо към небето, тук даже котката, домашен звяр, лукаво се промъква, за да опита сладостта на дивото. За всеки го тук трепка своя златна клонка. И само кучето и остарелият човек вдигат отдолу тежки земни погледи и постояват омагьосани в подножието на дървото, преди да продължат по плоските си пътища. Поезия на Малина Томова, която не е сред нас тази вечер, ще чете Силвия Чолева. Най-хубавата ми игра. През детството и просеката принц, петачето блести като жълтица. И царска е най-хубавата ми игра. Отдето и да хвърля поглед, виждам баща ми, роб на моето въображение и аз, владетелка на всички песачинки. Понеже аз на ум се коронясвам за принцеса, той бърза да ми вдигне пясъчен дворец. Затънал в ямата, по моя височайша заповед, изгребва пясък и в краката ми го трупа. Задълбочава се най-хубавата ни игра, а татко слиза, свлича се, пропада, изгубва се в някакво подземно царство. Не вижда как дворецът ми оплашено се рони, как рухвам аз, едно глъще в пустиня. Къде се скри, какво ще каже мама? В най-рохкавия миг от моето детинство, кой беше развалил най-хубавата ни игра? Когато вече ме е короновало среброто за майка, откъдето и да хвърля поглед, ще виждам някоя от мъничките си принцеси да проси отговор, сред пясъци да плаче,
Но трябва ли? И как да кажа на едно дете, че времето пресипва песъчинките в часовника, засипва детствата, живота ни съсипва, разваля нашите най-хубави игри. Поезия на Малина Томова ще изпълни актрисата Неда Спасова. Стихотворението се казва Като на длан. Изписано е всичко на дланта ти. Но имаш ли кураж да си го разчетеш? Пророк на себе си, опасно занимание, не зная някого да е ощастливил. А пък невежата, детето и наивният са трите протежета на съдбата. Поезия на Цочо Бояджиев ще изпълни актьорът Живко Симеонов. Нощта запълва като с детска боичка прозорецът. Защо седиш сам на масата въгъла, братко? С недопитата бира и гръб опряно стената, все едно чака живота да пусне насреща ти своите песове, човекоядците. Ако такъв е живота, той, повярвай ми, не заслужава тъгата ти. Твърде висока е тя за неговата дребнава отмъстителност. Ела при нас и отпи от нашето лекомислие. Днес е денят на радостта и плата, карневале. Днес е денят, в който имаме пълното право да застанем с гръб към разпоредбите и благоприличието. Не случайно прозорецът не гледа към катедралата. Ела, и ще пуснем всички наши възторзи и песове. Та дано поне този ден се надигнем на пръсти и заобичаме ближния си най-малко толкова, колкото обичаме себе си. Следва Цочо Бояджиев. Стихотворението се казва Ноември. Не ни напуска слънцето, но пръстите ни вече знаят, че не е задълго. Ако оградата е паднала, не ще ни стигне време да я вдигнем. Така че искаме ли да останем още, трябва да успеем да преглътнем коста от рибата на сънищата и гръбнака на очакването да пригризем. Най-важното е да научим азбуката на отсъдното, за да не ни подмамят горчивите слова на вятъра и твърдото седло на гърбавия облак. Дори да се развие неусетно драпавата макара на болната ни памет, каруцата с чергилото на лятото не бива да прехвърля склона. Едва когато раната ни хване ръб и се обажда рядко само нощем, ще разберем, че вярното изкуство е не да станем, а да бъдем. Но някой е откъснал предвидливо точно тази страница и затова не сме прочели формулата, по която да отсъдим какво си мисли онзи, дето се е взрял в самотните пространства от другата страна и гали машинално дървения парапет на моста. Следва Рада Александрова. Добър вечер. Най-напред искам да кажа на момичето, което изпълни стихотворението на Калина Ковачева Боса, че по някакъв начин е уловила с този мизансцен това, което Калина обичаше да ходи бос.
искам да кажа на тези, които пишат стихове, тук има млади хора, да не се заличат, да си продължават. Така искам да споделя, че като останаха повече от 10 стихосбирките, миналата година си рекох, хайде стига толкова съм писала стихове, аз да не съм Божедар Божилов. В скоби Божедар Божилов имаш 50 стихосбирки. И все едно, че отрязах връзката. Не си отрязвайте връзката с тези, които ви казват думите, които ви казват трепетите и които се грижат за вас. Стихотворение се казва Кафене Кристал. Времето е в нас и ние сме във времето в Левски. На пъпа на София, в градинката, отдето почват големите илюзии, отдясно на сцепения череп на Стамболов седя, започва листопадът. Безвремието няма край. Деца вървят все още летни, целуват се, ритмично плуват. Клошар се мъкне и човекът с книгите прибира своята ненужна стока. А гълъбов рояк прилита времето, прозвънва в чашата и в миг просветва. Ние го изядохме, изпихме, потрошихме и то ни вклещи в своето безучастие. Минаваха връзниците ми жълти, изпогубените и рано състарени, как се крепят без ни една надежда. Изглежда се подпират на дъжда и на дъха на чезнещото слънце. Изядоха си времето, кънтеше смръщения лоб на Стамболов, а стъпките отвръщат, той изяде нас. И ако имаме сърца, сега се свиват в мъглистия следобед над градинката или ръката ми потегля сред незримото присъствие на още по-прискърбно минало. Отиваме си, без да сме поправили и с милиметър градското нещастие. Тъй несъществени и незарадвани, изритани и болни и невиждащи, неиздържали изпита по обич. Страхът ни смля, като листа изсъхнали, безпоривни, без израз, изразходвани, безцелни, като уличните кучета. В градинката или из този град омразите ни се настъпват и убиват. Навярно, най-добре са отлетелите. Тук е привидна скръб или тъга най-истинска. Отидохме си, шушкаха листата, изронени и падащи в чашата. Диана Рада Александрова ще изпълни актьорът Симеон Дамянов. Полегати дъждове. Спомням си, внезапно ожърнях. Камък шаден има ли? Не знае. В тъмнината дълго пихме чай, а валяха полегати дъждове. Поезия на Иван Теопилов ще изпълни актьорът Станислав Кердиков. Само да кажа по повод стихотворението на Рада Александрова, което тя изпълни, че целият формат актьори срещу поети е измислен от лявата страна на главата на Стамболов. В градинката на Кристал, в дупката. В една вечер, където бяхме
Няма да казвам как бях. Дай ми неща става. Да. Това беше лирическа вметка. Много се радвам, че виждам. За съжаление, човекът, който организира актьоризите срещу поета с мен, Стефан, а не е тук, защото лети за Нью-Йорк в момента, където ще поставят негова пиеса. Правя това лирическо отклонение, защото съм изключително щастлив да видя толкова много хора в началото на нашия трети сезон на сцена. Това не беше очаквано. Когато го измислихме в градинката на Кристал за първи път и го бяхме планирали за последен. Правя цялото това лирическо отклонение не толкова за да благодаря, а защото не знам дали можете да разберете какво е предизвикателството и тръпката да изпълняваш стихове на Иван Теолов пред него самия. Заглавието на стихотворението е Фатинския музей. Вървях като в опредметена джунгла, индиферентен към света на експонатите. Сгъстеният им показ ме блокираше. Но изведнъж се вгледах в уедрена зеленикава глава от ерозирал бронз, вживяна с пократителна гримаса, пренапрегната върху масивната метална стойка. Според надписа и бе на олимпийски състезател, победен навярно с безредни кадрици и издивели от погрома очи и скули. Възможно и да е на Лизистрат, тълкуваше я надписът, но на когото и да бе, една покруса ще е вечно зрима. Следва Иван Теофилов. Без стола, но с микрофон. Бях седнал на една отдалечена пейка за пролетилия си южен парк, да попремигам срещу слънцето, да си отдъхна от живота, но съзрях кълбенце от мушици. Ажурно посява въздуха и се изгуби. А в погледа ми свистя рояк върбчета, вдигна се и разпиля и ненадейно сведените ми очи затрепкаха с инжирчето от мравки. И със всеки миг все по- и по-обширно зовяха си тевата ми тълпи от същества, свирукащи, жужукащи, надничащи, хвърчащи. Смутна зорко оживление в главата ми цареше и неусетно се превъплати в несправедлива еретична мисъл. Може би да не живеем, а да сме животът в неумолимия му и завихрен бяг. Thank you.
чак, излишно е също да ви кажа, че накрая обикновено гласуваме. Просто продължаваме с Симеон Дамянов, с поезия на Екатерина Йосифова. Навръщане от Турция, надникнах към Гърция. Чуваше се. Видях да прелитат лозунги, павета и от онези чини за чупене. Нямаше как да се включа. Ръцете ми бяха заети с саковете. С крайчеца на лявото око долових езерни вълнения. Охрид и Преспа отплуваха назад заедно с неясния фон на албанските планини. Аз, логично, се насочвах към Дунав мост. Време беше да поразтоваря саковете. После щеше да е време за кафе. В кафаната от татък Тимок. Вижда се добре. В правилен, препъващ само не автохтонното ухо, неравноделен ритъм. Объркващ крачките в крак с времето, хитовете и маршовете, ритъм. Пулс. Екатерина Йосифова. Когато правих тази книга преди, тя излезе и 16-та година, миналата година, точно бяха излезли хубавите книги на почти всичките ми колеги, които виждам сега, в същата година. И поисках да напиша нещо за тях, за начина, по който живяхме, откъдето идваме и какво се случи с нас, но без да го говоря директно, разбира се. Връщането към това, което сме и което ни се е случило, е постоянна тема в нашите разговори, в нашите срещи, тъй като ние се срещаме и се обичаме. Стоиш на брага, къща шепа. След всички походни лъжи, умора някаква, нелепо, на детското легло лежи. Тук всичко щеше да се случи. Чист звук от сребърна тръба. В антрето кон, на прага куче и тъничка стрела в гърба. Поезия на Малина Томова ще изпълни Силвия Чолева. Бедна стара. Косите ми, у, бедна, стара, сиве еленът и куприната се нищи, а ти развяваш кадри кадифени. Усвиркано от свраки, тицо феникс, сияй в небесното си пепелище. У, бедна, стара в моя поглед, не може никой теб да те размъти, зеленоока, бистра и дълбока. И ще познава образа си болката в огледалото ти всеки път. У, в косите ми, бедна, стара, прояжда червя дори и имената. Но тази участ ти не си приела. От своя ангел назована Габриела, наречена Мистрал от своя вятър. У, бедна, стара и безсмъртна.
Поезия на Малина Томова ще изпълни Августина Калина Петкова. 30 хиляди. Казах на застаряващото момиче, имаш хубава кожа, опната като гривна. Тя реши, че я обвинява в егоизъм и безплодие. С малко съжалих, че не съм глухоняма. Изплюх камъчето на несъвършения си живот пред една стара доброжелателка. А исках да преподавам в университета. Като в игра на развален телефон, тя разпространи, че варя прекрасен липов чай и че просто си умирам за гости. Лошо ми е. Изохках в лекарския си кабинет, придържайки с ръка рахитичните стъпчици на сърцето си. Ако ще повръщате туалетната в коридора, в дъното вляво, после направо. Взех си отпуск по болест. Ей, че каприз! Възмутиха се в службата. Тролея ми приличаше на родилен дом, въпреки че вече не бях сигурна в съмненията. Прибрах се вкъщи и попитах децата си, коя съм аз. Очаквах ги да кажат Астрид Лингрен или Венеция. Мама, отвърнаха ми плахо. Слава Богу, за сега са нормални. Подпрях се на стената, откъдето ме прегърнаха 30 хиляди отпечатъци на мръсни ръчички. Следва Александър Шурбанов. Стихотворението се казва Двойка. Това е било вече отдавна, предистория. И тя и той днес са порядъчно сбръчкани, ябълки останали на дървото, след сланите на късната есен, необрани от никого, но когато ги срещнем по улицата, хванати под ръка, обручени, не пропускаме да си спомним о непрощаваща памет за непозволената нейна любов, встрани от огнището, толкова огнена, толкова непредпазлива и за неговото полупримирение, странна, вълнуваща пауза, отвор към друга реалност, врата открехната и внезапно затръщната. Те сега се усмихват. Времето е излекувало всичко и всичко е унищожило. Поезия на Александър Шурбанов ще изпълни Живко Симеонов. Стихотворението се казва На картата на Вермеер. Ръцете, здрави, чисти, са заголени до лактите. Едната е подпряла отдолу пръста на такана, а другата я е прихванала уверено задръжката отгоре и леко я навежда на купата на, над купата на масата между панерче с кръгъл хляб и тумбеста бутилка. Тънка струя мляко се процежда от каната към купата и свързва цялата картина в едно. Отляво е прозорецът. Главата на младата жена е наведена над рамото. Косата ѝ е прибрана под бялата колосана холандска шапчица с едно прилепнало крило, а другото едва открехнато. Очите, сведени надолу, гледат млякото, което не престава да тече. Не е ли чудна тази сила на изкуството? Столетия минават покрай пръстената кана, наклонена над купата, все под един и същи ъгъл. Войни бушуват, градове горят, потъват кораби и самолети падат, сменят се режими, държави, нации, философии. Светът гърми и става нов, неузнаваем. А тази тънка струя мляко
все се точи. От каната до купата. И каната е все тъй пълна. И лицето на все тъй младата жена прелива от спокойствие. Поезия на Иван Цанев ще изпълни Станислав Гертиков. Изпълва твоето жужене слуха, черноработник Риж. Не е ли крехкото ти име прашец, полепнал по устата? Частиците съединяваш и вдъхваш сладост на нещата. И между клоните те виждам, като замислен лъч кръжиш, завързана с нежна нишка за моя поглед възхитен, все по-високо се изкачваш и всеки цвят ти е стъпало връх на безкористната ласка. Сбогуваш се с дървото бяло и по една пътечка звънка обхождаш стихналия ден. Какви съкровища укриваш тъй зорко в кошера си прост? Но тази алчна стръв да трупаш, не знам дали ще се насити. Горчиво пиршество наричам аз. Твоя делник сред лозите, кафява капко пот, избила по кехлибарения грозд. Ухание на мед и болка струи от впити в мен жила, сестра на моето усърдие, и все по-мъчно те достигам, посегнали да те погаля, забиваш жилото си мигом, а то е коренче на песен за тебе, падаща пчела. Следва Иван Цанев. Падане на пчелата, искам да чуете една молитва за малина. Непрежаливата малина Тома, която беше жива тогава, когато написах това, този сонет. Много се вълнувам и мога да окая, наизусть ще го прочета. Бездумни гномили, безумни гноми ли взрияват своите подземия, та цялата градина е усеяна с хартичени. Ако се спъне в тях дете, задъхано от тичане, ще падне и едва ли някога ще се раззяга. Зли духове невидимо из въздуха витаят. Или са призраци от нощните кошмари, подгонено от своя страх, дано мали на свари, да превере децата ни и да заключи стаята. Докато пиленцата тя към полога завръща, дано и дървоядите не са прояли къщата, за да не рухнат прах посилите на малина. Пази я, Господи, от болести и от разруха, и я закриле срещу войствените духове, прати и гълъб склон, че съм насилен. Следва Рада Александрова. Както обикновено, нещата стават така случайно. Аз съм избрала едно стихотворение, посветено на Иван Цанев. Да. Защото всички сме тук, и малина, и калина. Да. Над спомена, над пепелта, невинно лятото изпърха,
И тая есен топловърха върви към другите лета. Избликна тънък сладък дим и цялото градче застели. Изгубените ми недели, градта на бъдещите зими. И краткия ленив ветрец по пълнолуни отбрули жълтици от далечен юли, листа в очите на светец. Аз бавно идвах на света, как бързо той се заминава, припламва куп искриста плява, запалена след угъл огърта. И в този дом за есенен, каквото и да съм събрала, прозирам как ме отминава и тръгва малко преди мен. Поезия на Рада Александрова ще изпълни Иван Станчев. Стихотворението се казва Реприз по Кавафис. Преди да го започна, бих искал да кажа нещо за стихотворението на Кавафис Очакване на варварите. Да, в него общо взето става дума за това как един град в продължение на няколко дни очаква варварите да се появят и да оправят нещата, но това така или иначе не се случва. Даже съм си направил един пищов да прочета последните два стиха от това стихотворение. Сега какво ще стане с нас без варвари? То тези хора бяха някакво си разрешени. А сега и самото стихотворение. Каква печална гледка бе градът. Трамваите се срутиха на релсите. Такситата и уличните кучета неисто вои и глади вече пушеха. Тъй вкупом варварите тържествуваха. Развяваха главите си обръснати. Екраните, тимпаните и буквите и думите нещастни се търкаляха, останали без свяни. Капка истина и рупорите грухаха главите ни, стъгдите се изпълниха с отровени, защото варварите тържествуваха. А свободата бе парцал, отмъкнат от някогошното литийно шествие. Висеше времето, подобно братва камена, издигната от вратестите варвари, вратите на града. Помлени бяха и царедворци, шутове и шпиони извираха от дупките. Каква прекрасна ера за ликуване! И всичко беше Господи наистина. Весилките за моите приятели, червените пепероди, черните клаксони, то Вавилон се бе заселил в сградите да измете и последното дихание. Стояхме без ръце и онемели. Безсмислено е пак да питаме, събрани на стъклите, що очакваме. Поседнахме за миг да си починем върху обезглавените си трупове, защото колко работа ни чакаше. Поезия на Цочо Бояджиев ще изпълни Веселин Петров. Скрипта континуа. Аз съм направено предизвикателство от професор Бояджиев. Ще го изпълня два пъти стихотворението, като ще се опитам втория път да не си поедам, да го изкарам на един дъх. И ако се получи, ще направя и още един трети опит. Който е лично да, моя адаптация.
Това, което толкова години чакаш, непременно ще се зададе от запад, от към залеза. Ще чуеш първо кашлицата му, скрибуцането на веригата на стария велосипед. Оранжевите кръгове в зениците ти ще започнат да се оплътняват, да си играят с фигурите и обемите, тъй както в оня свят на Емпедокъл, докато разпознаеш тънкия контур и повече с копнежа си, отколкото с опита, установиш, че приближаващото се към тебе е човек. Това, което толкова години чакаш, непременно ще се зададе от запад, от към залеза, ще чуеш първо кашлицата му, скрибузането на веригата на стария велосипед, оранжевите кръгове, зениците ти, ще започна да се оплътняваш, ще... Започнат да си играят с фигурите и обемите, тъй както в оня свят на Емпедокъл, докато разпознаеш тънкия контур и повече с копнежа си, отколкото с опита установиш, че приближаващото се към тебе е човек. Сега искам да помоля професор Бойчев да избере едно изречение от стихотворението и аз ще опитам нещо с няма. Сото Мексико. Не плачи, момиченце. Болка не се предвижда. Погледни през прозореца отвъд този шедьовър на паяка, лятото се е проснало върху площада. Вече от много години няма такива площади, прочее, както и няма никакво фото Мексико. Сладоледът е покапал върху разкривената маса на тротуара през сладкарничката на ъгъла. Семкиджията дреме по чарена сянка, черният котарак напротив е неразобедим запалянко на слънцето. Мирисите са на яхния, мастика и гара, на прах, на очакване и на неслучване. Нивото на река Дунав е без изменение,
Нищо не се променя тук. Нищо не се променя Сан-Шанжман. Ето сега от обективния обектив ще излети птиченце. Синьо птиченце беше, ще си спомнеш някъде в мъглите на бъдното. Ще преброим до три. Мига, седмици, века. После можеш да се усмихнеш, да оправиш рокличката си и да си тръгнеш. А ако видиш чичкото с кришум да трие очите си, то това е защото е сложил погрешна увеличителна леща. Поезия на Калина Ковачева ще изпълни Марин Будаков. Въздухът е празен, празна е водата, празно е дървото, празно и сакато. И мъглата пада ниско, ниско, ниско. Нещо ли поиска? Нищо не поиска. Въздухът е тъмен, тъмна е водата, огънят е тъмен в тъмното огнище. Не мъгла, а ти се скиташ цяло лято. Нещо ли поиска? Не поиска нищо. Но поискай, казвам дразгаво пияна. Обич ми поиска и омраза също. Подлост ми поискай, радост или рана. Дреха ми поискай, хляба ми насъща. Мене ме поиска и хвърли ненужна дрипа на буклука, как ще ти отива? Като враг ме иска и свъсена и чужда. Само да усетя, че съм още жива. А мъглата пада, пада, пада. И за всичко Боже, тя ни е награда. Калина Ковачева. Поезия на Калина Ковачева ще изпълни Неда Спасова. Инфаркт ме пробуде, ще си отида с много заем. Чист смях за моето дете, перде за малката ни стая, за майка ми копринен жал, за татко ми стихотворение, за любовта недораздяла, за Катя обичи от мене, за стиховете ред и строй сред безпорядъка им, за много свои и не свои, скандал от новата ми грешка, за тази светеща земя, цветя от мене непосяти, за всички и други доброта и добър ден за непознатия. Ако инфаркт ме пробуде, ще си отида пълна със заем. Дори към мен самата, живот достоен, не разкаян. Поезия на Иван Теофилов ще изпълни Пламен Димов. Случайно сложен в центъра на двора, с лице към планината засветлява в трептенето на мрежестата сянка. И аз след толкова с време съзрях в стола линията на седящ човек. И аз след толкова дълго време се замислих за човека, който е измислил откровенността на формата за сядане. И сега,
която по-добре живота оценявам. Пропуснатите стойности все повече ме поразяват. Следва Иван Теофилов. Цезар, притиснат до една от 30-те колони на кръговата колонада от препряните ножове на приятелите си, видял и своя питомец Марк, Юни и Брут, изтенал хрипкаво през бликащата кръв. И ти ли, сине, акустиката заклемяващо кантяла. И Шекспир с уникалния си слух подхваща този заклинаващ вик. Кеведо също го подхваща. Изглежда на съдбата и се нравят повторенията. Във всички варианти и през всички времена, защото ето, подер близо 20 века, според малва от черните антрефилета, някой си хръста от изпилих в нистов гърч, след изненадващ удар на кама, като видял ожесточените очи на своя син, изхлипал. Тези думи трябва да се чуят, не да се четат. Ех, момче! И крохнал, без да подозира, че умира среди една известна сцена. Вечеряше в кухнята и спеше редно с нас и нещо друго вършеше, което ни обягна. И колко сме се разминавали по стълбите с него. Но можем ли да обясним какво се крие за тези букви и дълбани в камък? Тук живя героят. Мъртъв е отдавна той, а ние научихме за подвига му чак подир години. Нема очакваме да дойде сами да ни каже: «Ей, запазете място в пантеона!» Невидна слепота за онова, което има да се случи. Поне докато лакът се откъсне от перона, защо девойко не помага още на войника? Или крушума ще го преласкае вместо тебе? И минувачите не виждат и Джон е смахнатия, наведен като гледам от разтворената книга, върви срещу летящия трамвай,
задръжте го. Какво, че той не е открил лекарство против рака? Тъй умна и презрителна насмешка по лицата не играе, когато гледаме как юношата вдъхна зайква. Говори той неща неопитни и резки, но достойни да преминат от уста в уста, а лакалцина го слушат дълбочено и с любов. Значителното е край нас, размесено с подробности, и никакъв херод не възвестява неговото идване. Апостолите броят преоблечени в лищарски дрехи, а стъпките случайни и неволните движения на делника тъй често пред очите ни се вкаменяват последни и трагични жестове. Вечереше в кухнята и спеше редом с нас. И нещо друго вършеше, което ни обягна. И колко сме се разминавали по стълбите с него. Не можем ли да кажем какво се крие за тези букви, издълбани в камък? Тук живя героят. Мъртъв е отдавна той, а ние научихме за подвига му чак подир години. Нима очаквахме да дойде сам и да ни каже: «Ей! Запазете място в пантеона!» Не вежда слепота за това, което има да се случи. Поне докато влакът се откъсне от перона, защо те Войко не помаха на войника? Или куршумът ще го приласкае вместо тебе? И минувачите, не виждат ли, че ония смахнатия, приведен късогледо над разтворената книга, върви срещу летящия трамвай, задръжте го, какво като не е открил лекарство против рака? Тъй умна и презрителна насмешка по лицата ни играе, щом видим как юношата вдъхновен заекла. Говори той неща неопитни и резки, но достойни да преминават от уста в уста, а ако от сина го слушат вдълбочено и с любов. Значителното е сред нас, размесено с подробности. И никакъв херолд не възвестява неговото идване. Апостолите бродят преоблечени във въглищарски дрехи. А стъпките случайни и неволните движения на делника тъй често пред очите ни се вкаменяват в последни и трагични жестове. Следва дуел между Рада Александрова и Неда Спасова. Много съм несигурна от тъмното. Се казва Ангелът. То, навярно, не съм и разбирала. Моят ангел дойде и усетих с непцето си мириса на зелено небе. И душата ми ахна, познала оня трепет и лъх на листа върху китката бяла, седем капчици кръв. И стоеше висок и потресен, с окървени нозе. И водата разлях и поднесох, хляб не взе. И склони да умия перата му от кръвта. И полека изтрих ходилата му от калта. И нарекох му: «Ангеле, ангеле!» Постоя, постоях и потънах в очите му алени.
и заплаках с тях. Вярно не съм и разбирала. Моят ангел дойде и усетих с небцето си мириса на зелено небе и душата ми ахна, познала оня трепет и лъх на листа и под китката бяла седем капчици кръв и стоеше висок и потресен с окървавени нозе. И водата разлях и поднесох, хляб не взе. И склони да умия перата му от кръвта, и полека изтрих ходилата му от пръста, и не рекох му: Ангеле, ангеле! Постоя, постоях, и потънах в очите му, алени, и заплаках с тях. Следва Иван Теофилов. Извор. Жадна шефа. Жърче. Просветващи подскоки, малолетен принц, цъфтящата империя на Юли, въображение на юноша, което и светевата на света се губи, гонг на утрото, подвижно гледало на деня, чаша за мъдреци и птици. Кой ти извикал, кой сложил делвата ти сред ливадите, кой ти подсказал жаждата си, жаждата ни, Бог ли си, че ни заставаш да присвиваме пред теб колени? Твоето сърдечно име, конус е на всичко, радостна първопричина, бляскав рок на изобилие, ясен чучур на скръпта ни, светел афоризъм на духа ни, на дилемите ни трепетна везна, извор, водно щурче на тишината, природен клавесин, от който ограбавелия ни слух на чистота се учи. До Иван Теофилов с неговата поезия застава Иван Станчев. Жадна шепа, жребче с просветващи подскоци, малолетен принц, цъфтящата империя на Юли, въображението на юноша, който из сетивата на света се губи, гонг на утрото, подвижно огледало на деня, чаша за мъдреци и птици. Кой те извикал? Кой е сложил делбата ти сред ливадите? Кой ти е подсказал жаждата ни? Бог ли си, че ни заставяш да присиваме пред теб колене? Твоето свещено име, конус е на всичко, радостна първопричина, бляскав рок на изобилие, ясен чучур на скръпта ни, светъл афоризъм на духа ни, на дилемите ни, трепетна везна. Извор, природно щурче на тишината. Природно
природен клавесин, от който ограбавелият ни слух на чистота се учи. Поезия на Калина Ковачева ще изпълни Марин Бодаков, а след това Живко Симеонов. Любов на Екатерина Йосифова. Но защо тя все бърза от любов към любов и прогонена зъзне в тъничкото палто, шапка, в дънкова блуза, в стара модна пола, като стих свой неразумен не била и била. Но защо тя все тича и гори и тъжи, и обича и необичана може би, и кокетна и мъдра затрептяла от смях, който никой от смъртните няма, тя е без грях. Нека тича и гони любовта, ако спре, то ще бъде на склона най-последен добре. Нека тя да е жива, нека пламва без край, да има горчива чаша чай, чаша вино студено и сълзлив богов дим. Тя и в гроба ще легне, като счакан любим. Калина Ковачева. Но защо? Тя все бърза от любов към любов и прогонена зъзне в тънко пълто, в шапка, в дънкова блуза, в стара модна пола, като стих свой неразумен, не била и била. Но защо? Тя все тича и гори, и тъжи, и обича. Необичана, може би. И кокетна, и мъдра, затрептяла от смях, който никой от смъртните няма. Тя без грях. Нека тича и гони. Любовта. Ако спре, ще е на склона най-последен. Добре, нека тя да е жива. Нека пламва без край. Да я има горчива чаша чай. Чаша вино студено и сълзлив боров дим. Тя из гроба ще легне, като счакан любим. Следва Цочо Бояджиев, а след това Пламен Димов. Чакалня. Часовникът е без стрелки, така че можеш да седиш и с гръб към времето. Тревата между коловозите и без това отрича всички разписания. Възможно е да мине облакът при вечер, но мъдро е да приглушиш надеждата, ако си свикнал с неговото своенравие. Дори да се яви, камбанката най-вероятно ще държи езика си зад зъбите, уверена, че няма място за гласа и в партитурата на тишината. Пък и нелепо е да се услушваш за послание, щом ти си посрещачът, пътникът и кантонерът. Не можеш да свидетелстваш за рана там, където няма белег, или да обвиниш тополите за острите резци на сенките. След обеде, това е край на гара. За да си тръгнал, трябва да пристигнеш.
Съдникът е без стрелки. Така че може да седиш с гръб към времето. Тревата между коловозите и без това отрича всяко разписание. Може да се яви облакът при вечерно. Мъдро е да приглушиш надеждата, ако си свикнал с неговото своенравие. А дори да дойде към банката, най-вероятно ще държи езика си за зъбите, уверена, че няма място за гласа и в партитурата на тишината. И нелепо е да се ослушваш за послания, щом ти си посрещач от пътникът и кантонерът. Не можеш да свидетелстваш за рана там, където няма белег. Или да обвиняваш тополите, че тънките резци на сенките. Следобете. Това е край на гара. За да си тръгнал, трябва да пристигнеш. Следва Александър Шурбанов, а след него и Станислав Гердико. Царството на сенките. В подлеза, под закачалките с преоценени дрехи, сенките са легнали като бездомни кучета. Продавачката с дълбоки сенки под очите вече няма сили да протегне поглед. Млад човек с интелигентен вид събужда флейтата си, както принцът с пящата църкиня, с целувка. Аз минавам без да видя нищо. Трябваше да пусна своя звън на никел в пустотата на картонената му кутия, но това е подлез. До когато можем, нека се катерим пак навън, към онзи горен свят, където музиката блика в сребърен фонтан под златни полилеи и в съня ни само, като глуха бездна, тъмно се надига царството на сенки. Подлеза. Под закачалките с преоценени дрехи, сенките са легнали като бездомни кучета. Продавачката с дълбоки сенки под очите вече няма сили да протегне поглед. Млад човек с интелигентен вид събужда флейтата си, както принцът с пящата църкиня, с целувка. Аз минавам без да видя нищо. Трябваше да пусна своя звън на никел в пустотата на картонената му кутия. Но това е подлез. До когато можем, нека се катерим пак навън, към онзи горен свят, където музиката блика в сребърен фонтан, под златни полилеи. И в съня ни само, като глуха песна, тъмно се надига царството на сенки.
Поезия на Малина Томова ще изпълнят Силвия Чолева и Веселин Петров. Потъването на Венеция. Венеция потъва, макар и милиметри на година, но Венеция потъва безвъзвратно. В сблъсъка на два зодиакални знака – Земя-Вода, мал шанс за консервирания ренесанс и препитание за дребните търговчета венециански. Защото по канале Гранде всеки божи ден се дипли лъскавото цветно приложение в износената книга на живота. Продаваш се за спомен на туристите Венеция. На лекомисления миг дори окото му не мига, как утре вечността ще се оправя с последствията от везувиите и потопите. А везде същата вода залива катедрали, дворци, музеи, паметници, стари фолианти, средновековни призраци и духове на дожи. Превзема миналото, застрашава всичко живо. Потъват, както си пътуват, румените немски групи, япончетата порцеланови, които пулят възторжено очи пред гледките непреводими. Бутиците са пълни с мушами и гумени бутуши. Децата си играят на сестри от ордените за спасение. Разплакано, небето сякаш рони монахини. Рой черни, перлени сълзи, търкулнати по бузата на този град, обречен да потъне. Понеже е прието да не става дума за въже в домовете на обесените, или защото е предохранителна като жена Фелдфебел Венеция, развъжда гълъди в сърцето си и заглушава с чаткане на туристически обуща дълбукащия страх. Ала бучи водата. Гласът ти се дочува чак в градчето Местре на 8 км от брега. А там синьора Джусто, родена българка, в носталгия потъналата Виолета, очаква да роди момче. И всяка вечер, когато дойде час да къпе младенеца, ще се повтаря, знам, една почти библейска сцена. Ще рита с крачета, ще крещи, за въздух ще се бори в коритото си мъничкия ной. Така ще го наричам от сега, за всеки случай. Венеция потъва. Макар и с милиметри на година, Венеция потъва безвъзвратно в сблъсъка на два зодиакални знака – Земя, Вода. Мал шанс за консервирания ренесанс и препитание за дребните търговчета венециански. Продаваш се за спомен на туристите Венецио. На лекомисления миг дори окото му не мига. Какво ще прави вечността с последствията от везувиите и потопите, а въздесъщата вода залива галери, дворци, музеи, паметници, стари фолианти, средновековни призраци и духове на дожи, завзема миналото, застрашава всичко живо, потъват, както си пътуват румените немски групи, япончетата порцеланови, които пулят възторжено очи в гледките неповторими. Бутиците са пълни с мушами и гумени ботуши. Децата си играят на сестри от ордените за спасение. Разплакано небето, сякаш рони монахини. Рои черни перлени сълзи, търкулнати по бузата на този град, обречен да потъне. Понеже е прието да не се говори за въже в домовете на обесените, или пък защото е предохранителна, като жена Фелдфебел, Венеция отглежда гълъби в сърцето си и заглушава с чапкане на туристически обуща бълбукащия страх, ала бучи водата.
Гласът ти се дочува чак крачето местре на 8 километра от брега, а там синьора Чусто, родена българка, в носталгия потъналата Виолета очаква да роди момче. И всяка вечер, когато дойде час да къпят младенеца, ще се повтаря с нам една почти библейска сцена. Ще рита с кръчета, ще крещи. За въздух ще се бори в коритото си мъничкия Ной. Така ще го наричам от сега. За всеки случай. Следва Екатерина Йосифова, а след това Августина Калина Петкова. Към племето на ловците. Вторият да не принадлежиш към ловците на племето, а и то да е достатъчно малко, за да не може да направи големи поразини. Може още да имаш късмет да живееш в незрачни сгради и в незрачни дрехи, не особено зависим от дребните си притежания, прекалено зависим от децата си, които първоначално не влизат в намеренията. И макар след това всяка крачка да е отдалечаване от другите бъдеща, под бледо небе, то си е небе. Късметът се спуска. Първият е да не принадлежиш към племето на ловците. Вторият да не принадлежиш към ловците на племето. Има и допълнителни късмети. Да живееш в невзрачни сгради, с невзрачни дрехи, не особено зависим от дребните си притежания, особено зависим от децата си, които първоначално не влизат в намерения. И макар след това всяка крачка да е отдалечаване от другите бъдеща под забравено небе, то си е небе. Късметът се спуска. Вечер, вечер.